На Тодоров ден готвим с инженер-технолог по обществено хранене Тодор Каланджова, която е преподавател и заместник-директор в професионалната гимназия по икономика и туризъм Алеко Константинов в Велинград. Вече показахме тази фантастична подкова, обредния хляб и сега пристъпваме към място, за което загатнахме. То е с зеленчуци, защото е пост. Да. Сега ще приготвим една постна плънка от кромит, гъбите, ориза. Ще го разредим с вода, предварително накъснатите гъби. Ще го разредим с вода 1:1 ориза, към което към тази плънка ще прибавиме ориз да сложа. Да. Вече, както виждате, запържихме кромит лук в повече олио, нали? При постните ястия малко повече. Малко повече. А от теб го знам. Да. От моите учебници. Много съм научил, естествено. Предварително счукания и сварен боб ще го прибавиме към плънката, ще прибавиме царевицата, гръха. Само чакай, за да може да разберем какво се случва. Значи, сега, това е прочутия боб софенка, типичен за Велинградския регион, нали така? Да. Трудно ли се гледа между другото? Трудно, трябва да има вода, трябва така да е на проветриво место. И зависи годината каква. Ако е дъждовна, може да има реколта, иначе може да няма реколта. Да. И този боб се счуква на по-дребно и едва тогава се вари, нали? Да, тогава се сварява. Ние вече сме направили това, за да кажем целият процес около приготвянето това великолепно празнично ястие. Може би не само за Тодоров ден, и за други празници. И за други празници, и за Коледа. Искаш сега царевица? Аз искам сега малко червен пипер, за да мога да сложа в запържения ориз и една лъжичка. Да, нека да има. Блак пипер в старите книги, така го наричат. Да. Има два вида, блак и лют. И черен. Да, ние блак използваме сега. Сега грах, половината грах може да сложиш. Царевицата. И тя ли е половината и цялата? Да, половината. Така. Така приготвената плънка ще вкусиме, дай да сложим малко солчица, малко босилек и чубрица. Също така и с ядките, ореховите ядки, вътре ще го сложим в тази плънка. И това ястие традиционно или си го измисли за празника? Аз сама си го измислих. Така го ставаш твоите гости? Майка ми е човека, който приготвя най-хубавите сърми. И ще се постарая да направя и аз такива Даже сърми. ги запазва в буркан. Да, запазва ги в буркан. После ще покажа на финала. Имам подарък, който си го пазя за по-специални поводи, но той не трябва много да се пази, защото ще се развали, нали? Нека да сложим сега черен пипер малко, ако може. Смлян. Смлян, да. Добре. Ето го. Черния пипер. Босилек и чубрица за следващите съставки. Нали? Да. Сега ще приготвиме няколко сърмите с кисело зеле и ще напълниме чушки, замразени чушки, а не сушени, защото сушените вече не има време, нали? Обикновено сушени чушки се правят на... Ще спреш. Обикновено какво казвате? Сушените чушки се пълнят на бъдни вечер. Сега ще направиме. Аз съм си консервирала чушки. Добре. И ги пълним и подреждаме в тавичката. На сърмите, за сърмите е нужно естествено. Да, малко по-големи, няма да са малки. Зелев лист, изчистен от кочана. Да. Сега като напълниш чушката, само ще ни покажеш една сърмичка. Защото, за съжаление, колкото и добре да готвим, времето винаги свършва в този момент. Да. Това съм забелязал. И никога не мога да покажа всичко, което имам като идея, но все пак и това е. Малко по-големи сърми. Добре, което показваме сега за празника. С богата зеленчукова плънка, с неповторим аромат на босилек и чубрица. Тази комбинация не съм я... чубрицата, знаеш, че чубрицата е наша типична правка. Сега ще приготвим малко по-големи сърмички, да станат като кебабченца. Така. Чудесно. Ще ги подредим в тавата. След което ще ги обилно така наръсиме с мазнина и ще ги запечем във фурната.
Сега ще направим последната сърмичка. Ще я поставиме. Плътно знаеш, че сърмите се слагат в тавичката. Ще сложим и малко мазнинка, за да може след това да лъскат, когато ги изпечеме. Ще ги полеем с топла водичка и във фурната при 200 градуса за около 30 минути. Великолепно, великолепно. Просто няма и как да бъде различно от един инженер-технолог. Да, и особено от преподавател по хранене. Да. Така че можем да очакваме още много талантливи готвачи от професионалната гимназия в Велинград с такива преподаватели. Завиждам им благородно. Благодаря ти. Ето сега и тази празнична рецепта. Сърми и пиперки с чукан боб и зеленчуци. 10-15 листа кисело зеле. 7-8 замразени чушки. 300 грама боб. 200 грама гъби. 200 грама ориз. 200 грама консервирана царевица. 200 грама консервиран грах, 150 грама счукани орехови ядки, 1 чайна лъжица чубрица, 2-3 чайни лъжици червен пипер, 1 чайна лъжица сух босилек, черен пипер и сол на вкус. Иване, така изглежда моята празнична трапеза на Тодоров ден с погачата, Тодоровата погача, както каза ти, Тодоровата пита, с варена царевица с захар, с постните сърми, с постните чушки, с карамелените ябълки за малките деца, с чаша червено вино. И буркана сърмички, които казах, че ще покажем. Не бях чул някога да се стерилизират сърми по домашен начин. Виждал съм в магазините, но не знаех, че у дома се прави. Много благодаря. Весело посрещане на празника. И аз искам да поздравя всички именици, да са живи и здрави. И ако не видим бялата лястовица, то поне да срещнем бялото конче за Тодоров ден. Довиждане и до нови срещи!